Ни тежко става състоянието на малтретираното осиновено дете в Пловдив. Според разследващите най-важното, което трябва да се установи в момента, е механизмът на нанесената телесна повреда върху детето. С още информация от Пловдив включваме сега Илиян Велков. Извинявай. Иляна, ще ти купя риза. Здравей, Лора, имам ризи. Темата обаче, по която се включваме, естествено не е добра. Става въпрос за осиновеното дете, което е нахапано и бито от своята майка. Тя го осиновила преди време. Ние се намираме в Агенция социално подпомагане. Майката продължава да е в ареста. Разпитана е на няколко пъти. Каква е последната информация по случая? Този въпрос отправяме към директора на Агенция социално подпомагане в Пловдив. Надя Танева, здравейте. Здравейте. Последната информация е, че за детето, за съжаление, няма промяна в здравословното състояние. Все още е в много тежко състояние. Имаме така оговорката с лекарски екип и с социални работник на болницата, че в момента, в който има каквато и да било промяна, те ще ни се обадят и ще ни сигнализират. Така че ние се обаждаме регулярно, но очакваме тяхното обаждане да не ги притесняваме. Относно другите факти, които вече са изнесени, разбира се, полиция, прокуратура си извършват своите действия. Ние сме ангажирани с проучване на семейния кръг към момента. Установено е, че осиновителката няма родители, те са починали. Има няколко братя и сестри, с които само с единия поддържат добра връзка. В момента ще търсим този нейния брат, да говорим с него, за да видим какви са неговите нагласи относно бъдеща предприемана мярка за детето. Към момента не сме се свързали още с него, не можем да го открием, но се надявам, че до края на деня това ще се случи. Все пак ние сме ангажирани с това и трябва да проведем нашите предварителни разговори. Имахте среща с прокуратурата и с полицията. Какво решихте? До какви изводи стигнахте? Ами тъй като това е затворена среща, не бих могла да изнасям повече информация от това, което изнася на брифинга прокуратурата. Всичко това, което вече се каза, вчера беше изкоментирано между нас. Изкоментирахме си най-вече нашите притеснения са да си отговорим на въпроса защо и какво е довело всъщност до тази агресия, която е причинена върху детето от страна на майката. Всички в България се задават този въпрос. Защо и какво породило тази агресия според вас? Ако имахме отговори на тези въпроси, със сигурно вече щяхме да бъдат обявени. Нашето притеснение като специалисти е, че тази агресия е недоловена тогава, когато е трябвало да бъде уловена. Тоест, по никакъв начин и пред никой госпожата или осиновителката не е проявила поведенчески проблем, който да наведе на тази мисъл. Тоест, тази агресия е била много старателно прикривана, тъй като стана ясно, че е имало такава. Не можем да я отречем. И нашите притеснения като социални работници и като специалисти са и нашите изводи, които си правим от цялата тази ситуация, как във времето от тук насетне да усилим нашите действия и така нашите проучвания точно в тази посока и как бихме могли да подобрим условията за това. Тоест, когато кандидатства един осиновител, той представя документи, че не се води на отчет, преглед от лекар-психиатър, но когато тече след осиновителното наблюдение, вече няма тази възможност, т.е. ние не можем да задължим човека и да изискваме от него регулярно такива документи. Може би, ако има някакви промени в тази посока, които да дават възможност да проследяваме наистина адекватно. Две години проследяваме. Законодателна промяна ли ви трябва? Ами, аз мисля, че това ще е най-разумното в такава ситуация, защото след осиновителния период трябва две години. И ако през този период има опция лицата да бъдат ангажирани с това, да правят такива регулярни прегледи, за да се види тяхното състояние дали се променя. Тук искам да вметна, че когато се осинови едно дете, със сигурност осиновителите имат нужда от подкрепа, защото техният живот се променя изведнъж за един ден, колкото и да осъзнато това осиновяване. Минали са обучения тези хора, но реалността, когато детето вече е вкъщи, много хора преминават през този шок на първата среща на напасването. И може би най-удачно би било, ако в този две годишен период на наблюдение има изисквания и за медицински прегледи. Преди колко време е осиновено детето? Преди една.
преди една година. За това време имало някакви индикации на агресия? Абсолютно никакви. Абсолютно никакви. Точно това ни прави още по-трудно отговорите на тези въпроси, които ние всички търсим. Какво обясни майката? Какво обяснила пред разследващите? Накратко да ни кажете. Това, което е обяснила майката, че детето е паднало от диван, че тя го е нахапала, за да го събуди, тъй като и той е изпаднал в безсъзнание и всъщност, че тя всъщност не е извършила тези действия. Благодаря за информацията. Както разбрахте, продължава работата на разследващите, както и на социалните работници, а днес по-късно се очаква районният съд в Пловдив да реши дали да наложи мярка задържане под стража на майката, за която се твърди, че прибила своето осиновено дете. Благодарим ти, Илиана. Очакваме от теб тази допълнителна информация, която ще излезе през днешния ден и дано да има справедливост, ако наистина се уточни и конкретизира вината на осиновителката. Ужасяваща история, която касае живота на двугодишно детенце, което остава в тежко състояние. Кратка рекламна пауза, уважаеми зрители, и продължаваме след малко.